Интересно в тенденциите за довършителните работи в последните няколко години са доста промени по отношение на материалите. Много хора започнаха да разнообразяват в интериора с микроцимент, с каменни килими, доста други интересни декоративни елементи, които може да се добавят в един апартамент и в една къща. Едно от важните тенденции, които забелязваме, е, че голяма част от хората оцениха това, че в момента труда е водещ като разход и е по-добре да заложат на малко по-качествени материали с идеята крайният продукт да е много по-издържлив и много по-задържащ се в имота. И го казвам не само от гледна точка на собствено ползване, а и от гледна точка на инвестиции, защото имотите, които се отдават под наем, една от чувствителните теми е как да задържим мебелите, настилките, стените и осветлението да са максимално издържливи във времето, така че да може ние като инвеститори да събираме дълго време пари от въпросния имот, без да трябва да влагаме обратно в него. Така че доста хора в последно време прави впечатление, че започнаха да дигат класа на изпълнение. И тук не говорим да влизаме в най-високия клас на изпълнение, но вече средния и над средния клас наистина много ярко се открояват на пазара. И ми прави впечатление, че хората наистина се насочват масово в тази тенденция.